Чероки. Показва климатроник на самата мултимедия. Климатроника и там AC, където и. Да, може тук директно от медията да се управлява. И се включва, се изключва двузоновия климатроник. Отделно имаме апликация CarInfo, откъдето има много настройки, които могат да се променят по самата мултимедия. Така, това е каква е колата. Самия дисплей може да променяме езика на километража от настройките на медията и разни други настройки по самата мултимедия. Работи също и оригиналния управлението от вулана на мултимедията. Също така дисплейва и оригиналния парктроник. Ако имате и оригинален усилвател, може да правите настройки по самия усилвател, пак от самата мултимедия. Тук назад ли трябва само? Да. А, само че има копче. Трябва да се слеша. Само че тук винато ни е. Ще застанеш ли от преден парктроник? Да, да, да. Добре, от преден. Преден. Това го показвам, а то в момента е на задна.